малко като спрат за следващия танц. Ето отзад така, както е насам.
трудно парти. Живее ли някога без червени шапчици? Много ги обичала майка. Баба и също ги обичала. Един ден майка й приготвила питка. Сложила маслце, каскавалче, сирене, кожуна и лекарства, сиропче и вино, защото баба й беше много болна. А Ники, това е в сценария? Май баба. Те бързо се приготвили и тръгнали към дома на баба си. Айде да направим букет. Бог е много Марков. За шапца Бог. Идваме на гости на баба си. Кошницата. Баба. Пълна. Не храна за баба си, защото е много болна. И ние ще дойдем. Ами потрудя. Браво! Червените шапки! Нашите коси за мама! Чук-чук, кой там? Твоите внучки, бабо, червените шапки. Отдели вратата. Чек! Чек! Сега ти се... Бабо, защо са ти толкова големи краката? Защо са ти толкова големи ръцете? Защо по-добре? Бабо, защо са ти големи ушите? За да те чува по-добре. Бабо, защо са ти големи очите? Очите. Баба, защо са ти толкова големи зъбите? Баба, за да те чувам по-добре, нали? Баба, за чичахи толкова големи допълни. Благодаря. Пръща благодарим ви, че ни спасихте. Никога повече няма да се споделя пътята и винаги се слушала баба. Ла-ла-ла-ла-ла.
да идва тук. Включи ли? Можеш ли и ти колко малки средни, за големите си, за големи планини, ще можеш ли и ти колко малки средни, за големите си, за големи планини. Ще го оправим по-тук. Рая!
страничка на книга да се уча, добро да получа. Ето къде си била. Хайде да тръгваме към училище, че много път ни чака. Няма проблема с него. Не забравяйте какво сте учили в детската градина. Тези знания ще ви помогнат да бъдете успешни ученици. Но най-важното от мен да знаете да бъдеш добър не е лесно, но знаеш, че това е чудесно. Ери. че това е
Мила. Хайде да тръгваме към училище, че много път чака. Чакайте. Преди да тръгнете, трябва да разберем дали сте достатъчно подготвени. Слушайте сега. Майчета азбука имала дечица. Буквички послушни, 30 редица. Всеки ред си имал, бързо се нареждал. Да видим, азбука знаете ли я? Мишка. Нека,